Сега какво да правим? Какво да правим? А! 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 Ало? Ало, бай Иване, ще те наемам. Този път ще искам да инфилтрираш в сградата на Марковения сенат. А! О, пак ли на мисия, бе? Ще ти платя добре. Добре. Сега съм наживо. 1 часа на нашето място за детайли. Добре. Айде. 1 часа на нашето място. 1 часа на нашето място. Добре. След 45 минути. Добре, разбрахме се. Айде, чао. До после, бай Иване. Добре, върнах се. Добре, айде, спирам стрима. Да знаете, че може да не се видим отново. Казвай.